Здравейте, вие отново се сменят нас. Както виждате, тук отново съм си в старото студио. Всичко зад мен е бяло, чистичко, по-професионално изглежда, както каза Стоян Гърков. От Strongen Shredded, разбира се. Днес ще си говорим за това как може да се изчистим, да изчистим излишните подкожни мазнини, като в процеса не се чувстваме толкова гладни и имаме по-голям контрол върху волята си. Сега малко ще започна с бекстори за мен, която може би някои от вас знаят, може би някои от вас не знаят. Сега ще научите тези, които не знаете. Значи аз тренирам от 14 годишен и както повечето момчета, които започват да се занимават с фитнес от ранна възраст, целта ми беше да покача мускулна маса навсякъде. И от тогава си формирах, т.е. сега съм на 27, 13 години подред, си формирах в главата една идея, че всеки път, когато отида в залата и тренирам дадена мускулна група, трябва да не излезна преди да се чувствам смазан. Тоест тренирам всеки път, ако днеска, например, имам гръб, тренирам гръб, докато се чувствам тотално изтощен и че, докато се чувствам, че не мога повече да дам днеска за тази мускулна група. И с този менталитет тренирах вече 13 години съответно. Когато исках да изчистя излишните подкожни мазнини, аз имах огромен проблем, особено когато вече се пада под едно ниво и калориите трябва да се намалят доста надолу, както и въглехидратите и мазнините. Имах проблема, че тези тежки тренировки, силата ми, разбира се, падаше до някаква степен, но самия менталитет, дори с по-ниски тежести, аз продължавах да натискам, докато отново не мога да дам повече в залата. Този менталитет ми костваше доста скъпо, тъй като когато бях на малки калории, разчитах толкова силно на волята си да не консумирам буклуци и да не си прекача калориите, че това ментално, умствено много ме изтощаваше и съответно пазах една форма, стигах до едно ниво подкожни мазнини и можех да стоя там само ограничен период от време, тъй като самите тежки тренировки, това е което ми обягваше или може би просто съм го игнорирал, а е това е което искам всички вие да разберете, че не може във фитнеса, да отидете в залата, особено когато сте натурални, не може да отидете да смачкате тялото си. Какво правите като смачкате тялото си в залата? Вие подавате сигнал до вашата хормонална система, до вашата централна нервна система и до тялото си като цяло. Вие подавате един сигнал, че сте направили толкова много демидж върху вашите мускули, че единствената, най-спешната задача на вашето тяло е първо да поправи този демидж. Съответно, за да го поправи, какво ви трябва? Трябва ви ресурси, хранителни ресурси и почивка. Когато сте в период на калориен дефицит или когато се чистите, вие тези ресурси на вас са ви ограничени и съответно възстановяването е все по-трудно и по-трудно и ето защо се получават страничните ефекти. Така че идеята, която повечето фитнес гурута или тази идея в фитнес рите, която е натиска и единствената разлика между периода за качване и периода за чистене в калориите, трябва мускула да го натискаш, да продължаваш да го натискаш, да го натискаш, да го натискаш, докато не го смачкаш, просто си намали калориите. Тази идея е мит, тази идея е... Това е една лоша идея, която просто няма здрави корени в реалността, а има корени при хората, които ползват на допинг. Тъй като когато ползваш допинг, един вид тялото ти може да понесе повече демидж, без да му трябва чак толкова хранителни ресурси, пък и тялото ти по-добре използва хранителните ресурси, но това е тотално различна тема. Това, което направих в момента е, че заради тази конструкция, която имах в главата си толкова дълго време, аз започнах по едно време да качвам или бях качил толкова мускул, че не се харесвах. В смисъл, за някои хора аз не съм имал никога толкова мускул, чак че да не се харесвам, но аз лично не се харесвах. В смисъл, тук латисимусите, кифлите ми и някои други мускули не ми изглеждаха пропорционални и не се харесвах. Просто тук бузите не ми стават, сако като облича не ми става, рамената изпъкват и така нататък. И реших да си намаля мускулната маса на първо място. Това, което стана, е, че започнах да на първо време си намалих тренировъчния обем на половина и си намалих работните тежести. Това, което стана в последствие от тези действия,
е, че аз постепенно моят апетит се намали драстично. Сигурно и апетита ми се намали наполовина. И продължение на няколко седмици, сега съм още в тази фаза, продължавам да тренирам по-леко и апетита ми продължава да се намали, да се намали. И какъв е резултата? Аз свалям подкожни мазнини, без да ползвам волята си и без да я изцеждам. Какъв ще е резултата? Накрая ще мога да поддържам тези подкожни мазнини по-дълго. Разбира се, жертвата, която направих, е, че жертвах малко мускул, тъй като в момента тренировките, които извършвам, не са в, не надвишават моментния капацитет на моя мускул. Тоест, например, от лежанката 115 кг за шестица правех, сега правя 100 кг за шестица. Някои дни мога да правя 90 кг осмици или десетки. Разбирате ли? Просто тренировките, които правя, са в съществуващия капацитет на моите мускули и те не ги предизвикват до такава степен, че те да имат нужда от толкова голямо количество ресурси, за да се възстановят. И това всъщност е ключът, когато един натурален атлет или един натурален фитнес любител иска да я свели под кожите мазни, това е ключът да тренираме в капацитета си на мускула да се възстанови и съответно да не предизвикваме тялото ни да изгражда нова мускулна тъкан, защото ние няма как да я изградим с тези ограничени ресурси. За тези от вас, които се интересуват, ако кажете под коментарите в клипа, ще си напиша предишния сплит и сегашния как тренирам или ще го запиша в ново клипче, но просто трябва да се съберете повече хора, за да запиша това клипче. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако сте харесали този клип, абонирайте се за канала, тиснете камбанката, щръкнете един лайк, споделете го с приятели, задавайте ми въпроси на agressivefit@gmail.com и до следващия път.